колкото и да е странно, една от най-големите загадки за човека е неговата психика. Колкото повече напредва науката, толкова повече неразгадани тайни се откриват. И става ясно, че психиката ни е в състояние да въздейства включително и върху физическото ни състояние. Животът понякога ни изправя пред трудности, които могат да бъдат сериозно предизвикателство пред психиката ни. Репродуктивните затруднения са сериозен проблем пред една млада двойка. Невъзможността да имаш дете може да разруши мечтата за пълноценно семейство и да доведе до травми. И понякога да се справиш е необходима квалифицирана помощ от специалист. Желанието за дете е напълно естествена човешка потребност. Тя е част от природата ни. Още от древни времена от семейството се е очаквало да се появяват наследници. Липсата на деца се приемала като някакъв вид наказание от боговете. Бездетните хора са изолирани, защото били различни, белязани, а различното често плаши. Днес приемаме, че живеем в модерен свят, в който сме преодолели много от предразсъдъците си, благодарение на развитието на науката. На хората с репродуктивни проблеми не се гледа като на непълноценни, но често самите те изпитват такова чувство. Това кара мнозина да се затварят в себе си, да разрушават социалната си среда и да странят от свои приятели, които вече са сбъднали мечтата си за дете. Нерядко борбата за дете води до раздели и депресивни състояния. И са нужни сила, воля и упоритост, за да живееш пълноценно. Затова специалистите казват, че репродуктивните затруднения са колкото медицински, толкова и социален и психологически проблем. Неправителствената организация Фондация Искам Бебе работи активно за подпомагането на двойки с репродуктивни проблеми. Осигурява средства за изследвания и лечение, инициира законодателни промени, а едно от най-значимите й постижения е създаването на държавен фонд за финансиране на инвитро процедури. Една от сериозните задачи на фондацията е да работи за подобряването на психологическото състояние на двойките с репродуктивен проблем. Изключително важна крачка направи Фондация Искам Бебе през 2008 година, когато заедно с експерти в областта на репродуктивната психология създадохме програма, по която всички ние, пациентите с репродуктивни проблеми, много точно, много логично, следвайки процеса на психологическата работа, започнахме да осъзнаваме колко е изключително важно за нас жените с проблем да имаме до себе си един така наречения емоционален консултант. Повярвайте ми, в началото беше изключително трудно. Фондация Искам Бебе осигуряваше финансиране за да могат да съществуват групите, а ни беше изключително трудно да намерим хора, които да се включат в групите ни. В началото за мен това наистина беше парадокс, но обикаляйки градовете, срещайки се с много семейства с такива проблеми, осъзнах всъщност, че основната стигма, която спира хората за да се включат в групите с проблем, е клеймото безплодие. Самата дума стерилитет беше изключително стряскаща. Хората не можеха да направят разлика между психологическа и психиатрична помощ, което наистина беше много стигматизиращо и много трудно да се преодолее като цяло тази бариера. Да бъдеш родител е нещо, което е мечта на всяко младо семейство. Но когато така чаканото дете не се появява, започва ходенето по лекари, продължителните и често болезнени медицински процедури. И тревогите. Най-тежко е, когато за първи път се сблъскаш с факта, че имаш репродуктивен проблем. На първо място е шокът. Да, никой човек не е спокоен при новината, че не може да има дете и се налага да пристъпи към асистирана репродукция, тъй като са засегнати усещанията за идентичност, за продължение на себе си, жизнено важни, човешки, бих казала, цивилизационни устои. Така че, действително, срива в този момент е изключително голям и е въпрос на консолидация, личен ресурс, подкрепа и много други неща, човек да премине през една класическа реакция на загуба.
която е вариантна реакция на траур, защото действително това е загуба. Загуба на стремеж, на мечта, най-малкото. Антоанета и Валери водят борба за дете от 8 години. Макар още да не са сбъднали мечтата си, те не се отказват. С Валери се запознахме преди 8 години и след кратко време след запознанството заживяхме заедно. За нашия проблем ние знаехме от самото начало и решихме, че това не е пречка да бъдем заедно и че ще сбъднем мечтата си един ден. Битката за дете на Вера и Христо продължава повече от 10 години, през които преминават през редица изследвания, медицински процедури и психически травми. Имаше дълъг период, в който живеех с чувството за вина, че съм намерила страхотен човек, който заради избора си да бъде с мен е много вероятно и той да остане без наследници. Това много ми тежеше. Не толкова заради самата мен, колкото че всъщност има вероятност Ицо, заради това, че е достатъчно упорит да стои при мен, може той да няма наследници. Това ми тежеше и ми се наложи да го... Няма да крия, че търсих психологическа помощ, за да преодолея това чувство за вина, защото то е много изяждащо. Освен, че са сред активистите на Искам бебе, общото между двете семейства е, че са сред първите, които се включат в групите за емоционална подкрепа, които постепенно започват да стават все по-важна част от процеса на лечението. Той може би с времето осъзнаваш промяната, защото един вид ние там сме сродни души, споделяме един и същ проблем, едни и същи болки, едни и същи радости. Не е натоварващо, напротив, даваме се подкрепа една на друга. И за мен специално срещите имат добър ефект. Първото нещо, което репродуктивният психолог казва на двойка в тежка жизнена криза, е, че има надежда. Че човек, ако иска да има дете, има дете. Най-важното нещо е да ги накара да повярват, тъй като те са загубили тази способност. Ами аз на няколко пъти опрях доста осъзнато до такава помощ. Бях част от няколко групи за емоционална подкрепа за хора с репродуктивни проблеми, където всъщност се чувствах разбрана от другите, но за мен лично се наложи да посещаваме индивидуална терапия, за да мога да се справя с по-дълбоки лични притеснения. И те психолозите, поне моето наблюдение е такова, че те не ти дават рецепта или отговор на някакви въпроси. И в крайна сметка ти сам стигаш до твоите си истини. Просто помагат да влезеш по-надълбоко. И аз за себе си осъзнах доста неща, но при всяко положение, може би най-важното беше, че винаги си струва да продължиш да живееш един нормален и пълноценен живот. И това дали имаш дете или не те прави нито по-качествен, нито по-некачествен човек. Обикновено хората, идвайки при мен, се намират в много тежък момент от живота си. В жизнена криза, напълно загубили надежда, с усещането, че нямат изход. Всички варианти пред тях са затворени, те са бивши. Това са хора с тежко минало и без бъдеще, с това усещане. В този момент фокуса на психологическата работа е именно изграждане на алтернативи, на планове за бъдещето. Една от големите заблуди е, че преодоляването на репродуктивните проблеми е задача присъща основно на жената. Истината е, че успехът идва само тогава, когато мъжът осъзнае своята роля в процеса и се включи в всичко, което семейството трябва да преодолее. Неговата опора е решаваща, особено тогава, когато е най-тежко. Най-тежко ми е, когато и на Вера е най-тежко. След неуспехите най-вече. Тогава човек почва да си дава сметка какво се е случило, какво е вложило, какво е можело да стане. Това най-много тежи. Че всичко е можело да бъде успешно, но не е.
Времето лекува и така даваме си малко спокойствие и следващата стъпка. Повтарям си, че просто трябва да стане това нещо. Ние трябва да избъднем тази мечта. Каквото и да е, той живота продължава. И да сведем глава и да се предадем, няма да постигнем нищо, така че трябва да сме твърди, макар трудностите, и да вървим напред. Имам добри приятели, които също ме подкрепят. Репродуктивната психология изследва случващото се в двойката по време на лечението, което често продължава дълги години. И установява, че една от първите жертви на този проблем и съпътстващата го терапия са отношенията в самата двойка. Стерилитета и най-вече лечението действа като ерозия на брачните отношения, тъй като в почти всички случаи нещата са неизказани. Това, което трябва да свързва двама души, общите стремежи, бъдеще, цели, остава на заден план и двойката привидно се стикова от общото желание за дете. Това е травматично стиковане. Затова много често двойки след имане на дете по един или друг начин, след дълги години репродуктивни проблеми, се разделят, независимо от това дали формално се развеждат или не. Те се оказват чужденци след разрешаването на проблема, именно защото той ги е държал заедно, а не това, което трябва да ги държи заедно. Любовта остава на заден план. И много важно е по време на лечение хората да си дават сметка защо са се събрали, защо са заедно, че те са водещите и детето е резултат от тяхната връзка. Да успяват да задържат важното и ценното. Често репродуктивните проблеми не остават само в рамките на семейството, а се пренасят и върху по-голяма общност от родители, близки и приятели. Хора с репродуктивни проблеми споделят, че едно от най-стресовите преживявания за тях са срещите с приятели, които имат деца. Това често е повод не за приятни емоции, а за болезнено чувство. Немалко двойки започват да се самоизолират от света, да водят по-затворен живот. Всеки път, когато сме на такива места, аз съм била често с приятели и с моята племеница. Много често играем на детски площадки. Наред с радостта покрай децата, се настанява едно такова особено чувство, може би една лека тъга, че все още нашата мечта не е избъдната. Но това е за кратко. Беше ми странно защо Господ или Вселената са решили точно аз да нямам мои биологични деца. Също ми отне доста време да го асимилирам и да го преработя това нещо, да осъзная, че в крайна сметка родителството е да даваш любов, не самото раждане те прави родител и без значение дали ще родя или ще осиновя или каквото и да ни поднесе живота и каквото е решение да вземем нататък. Всъщност най-важното нещо е да даряваме любов на едно или няколко дечица. Но истината е, че отне време, докато го приема. Хайде, кога най-сетне ще имам внуци? Ей, какво чакате? Нашето дете вече тръгна на детска градина. Такива призиви двойките с стерилитет могат да чуят често от родители и приятели, които не са наясно, че съществува проблем. Затова, според психолозите, премълчаването пред най-близките не е добро решение. Напротив, споделянето може само да бъде от полза. Особено, ако отсреща има хора, които са действително добронамерени и отговорни. Някой път ни казват, че е по-добре да се откажем, защото наистина пътя е труден, но общо взето не дава травма. За родителите това е непозната материя и оттам срещаме малко трудности, но с повече обяснение подкрепят, но общо взето не подкрепят.
Че психологическата подкрепа е важна част от лечението, го доказват редица истории със щастлив край. Всъщност, не край, а начало на нов живот. След дългата битка, заветните чертички на теста за бременност най-сетне показват, че на Вера и Христо им предстои да станат родители. Аз за себе си мисля, че всъщност моето забременяване по-скоро е резултат на едно смирение, любов и търпение, отколкото на това просто да си поставиш цели. Защото преди години, когато започвахме по този път, аз бях свикнала още от дете, че в живота, ако си поставиш цел, ако си достатъчно упорит да я следваш, тя непременно се постига. Но всъщност това с детето може би не е точно така. Малко си има си намеса свише и трябва доста обстоятелства да се случат, за да се случи чудото на живота. Човек, ако иска да има дете, има. Аз вярвам и съм го виждала. Ако си съборен и съкрушен след 10 години неуспешни опити да имаш дете, независимо по какъв начин, успееш ли да повярваш в това, че можеш да се грижиш за някой, да се върнеш към това, което си бил преди 10 години, към детето, да, много е лесно да видиш варианти Б и С. Детето е тук и те чака, независимо от начина. Когато се случи така, че лечението на тялото съвпадна с лечението на нашите емоции, тогава се получава чакания и желания резултат. И това го казвам като пациент, който е минал през всичко това и мога да кажа, че до ден днешен аз изключително много се вслушвам в съветите на моите терапевти и смятам, че това е един много успешен начин да се справим и с родителстването, след като вече детето дойде в къщи. За Вера и Христо, годините отдадени в борбата за дете вече имат своя смисъл. Това е тяхната малка Сияна. Тя все още няма представа колко е чакана и колко е важна. И какво вдъхновение е тя за хора като Антоанета и Валери. На тях също им предстои да видят реализираната си мечта. Въпрос на време. Колкото повече напредва науката в изучаването на човешката психика, толкова повече доказателства се намират, че тя има огромно влияние върху целия ни живот и е в състояние да го промени до неузнаваемост, включително и при наглед нерешими ситуации.